когато регистрират по абсолютно приятия, нормален, международен, по всички конвенции начин бежанци, които искат да отидат в други страни, след това не трябва да бъдат връщани обратно. Защото иначе първите държави ще понесеме цялата тежест. До един всички категорично, включително и сега на НЕП, не само говореха, че това е едно от най-успешните председателства, че е свършена огромна работа. Дори Себастиан каза, че летвата е дигната толкова високо, че много старание ще положи и Австрия. Да бъдат решени тези проблеми, свързани с миграцията. Те могат да бъдат решени с необходимите средства за това. Ще настоявам колегите от Италия и Австрия да ни подкрепят споразумението с Турция да работи, тъй като преди няколко дни президент Ердоган, като се чухме, каза, че до този момент ние само говорим за споразумението за Турция, но нищо не е платено или голяма част не е платено. А това е много важно, за да сме сигурни за пред другите държави, с които евентуално ще говорим по този въпрос.